Много от нас обичат да добавят щипка люто към всяко ястие, но малцина знаят, че пикантните храни могат да бъдат изключително полезни за сърцето. Ново изследване на италиански учени показва, че хората, които редовно консумират люти чушки, са по-малко застрашени от инфаркт, сърдечен удар. Смята се, че ползите за здравето от лютите чушки се дължат на капсаицина съединението, което им придава парлив вкус. Множество изследвания разкриват, че активното вещество помага при здравословни проблеми, включително загуба на тегло, но доказателствата, свързващи го с понижен риск от инфаркт, са твърде малко. Какво показва проучването? За целите на настоящото проучване изследователите разглеждат хранителните навици на почти 23 000 души, живеещи в специфична област в Южна Италия, известна с пикантните си ястия. Използваните данни са от предишно изследване, като са изключени тези, които са ненадеждни. Анализът показва, че хората, които често консумират люти чушки, са с 44% по-нисък риск от инфаркт в сравнение с тези, които рядко или никога не ядат пикантния зеленчук. Проучването, публикувано в списанието на Американския колеж по кардиология, установява също, че смъртността сред участниците, които консумират храни, съдържащи лют пипер, поне 4 пъти седмично, е значително по-ниска за целия период на проследяване. Важно е да се има предвид, че констатациите се основават на относително малък брой смъртни случаи 1236, от които само 162 са резултат от сърдечен удар. Също така е важен фактът, че проучването е наблюдателно, което означава, че не доказва резултатите, а само разкрива връзката между редовната консумация на люти чушки и понижения риск от инфаркт. Капсаицинът понижава желанието за консумация на солени храни за разлика от разглежданото проучване, изследване на учени от университета Чунцин, Китай, стига значително подалеч, откривайки причината за благоприятния ефект от консумацията на люти чушки. Населението на китайския град Чунцин е известно с изключително лютивите ястия, които традиционно консумира, което е и причината местни учени да проследят ефекта на капсаицина върху сърдечната дейност. За да разберат дали консумацията на чушки би могла да понижи количеството сол приемана с храната, за която е доказано, че повишава риска от развитие на сърдечни заболявания, изследователите наблюдават над 600 жители на китайския град. В хода на проучването учените установяват, че участниците демонстрират показатели на понижено кръвно налягане след консумацията на люти чушки. Резултатите показват, че систоличното кръвно налягане спада средно с 8 мм/rt, а диастоличното с 5 мм/rt. Изследователите свързват понижените показатели с факта, че любителите на люти чушки консумират по-малко количество сол, която играе основна роля в повишаването на кръвното налягане, рисков фактор за развитието на сърдечно-съдови заболявания. По време на проучването учените извършват редица изследвания, сред които и сканиране на мозъка, което показва, че солта и активното вещество на лютите чушки активират две зони в човешкия мозък, които играят основна роля в процеса на възприятието на соления вкус. Освен това капсаицинът е способен да окаже посилно влияние на мозъчната дейност, което значително потиска желанието за консумация на солени храни. Изследователите стигат до заключението, че любителите на люти чушки са почувствителни към солта, което значително намалява необходимостта от консумацията й, а тя риска от развитие на сърдечно-съдови заболявания и по-конкретно инфаркт. Още за консумацията на люти чушки намалява риска от инфаркт от Фрамър. B. Hibbs, Media. Фрамър. B процент ди 0% BB процент ди 1% 8% ди 0% ди 0% B процент ди 0% BF процент ди 0% ди 1% 82% ди 0% BD процент ди 0% B процент ди 0% BB процент ди 1% 8% ди 1% 82% ди 0% ди 1% 82% ди 0% ди 1% 87%
ди 1% 83% ди 1% 88% ди 0% бия процент ди 0% ди 0% биди процент ди 0% ди 0% биси процент ди 0% ди 0% биби процент ди 1% 8 f процент ди 0% ди 0% ди 1% 82% ди 1% 80% ди 0% ди 1% 81% ди 0% бия процент ди 0% ди 0% бик процент ди 1% 82% ди 0% ди 0% биди процент ди 1% 84% ди 0% ди 1% 80% ди 0% бия процент ди 1% 82%